По отношение на информацията, която получавате, господин Фердов, надяваме се, че ни чувате. Чувам, да. По отношение на информацията, която получавате от бащата, тя е много различна, разнопосочна. Това пречи ли ви в търсенето на Александър? Точно така. За съжаление, това е една от предпоставките да се лутаме и това пречи на доброволците в издирването на терен. Пак казвам, прекратяваме масовото координиране и масовото обхождане, тъй като до момента то не дава резултат. Знаете, огромни територии се обхождат и продължават да се обхождат. При наличие на някаква гореща следа или нови новини, бихме се включили отново така мащаб. От страна на доброволците вчера поне прочетох, че имаше наистина доста сериозна критика към бащата. С какво той бърка, защото в крайна сметка, съгласете се, той е притеснен вече 6-7 ден детето му го няма. Но какво е основното притеснение? Това, че ви дава разнопосочна информация ли? Това, което искаме, е някаква по-точна информация и ако може да не ходим по сигнали на врачки, постоянно има ситуирани екипи, знаете... Изпращат ли ви наистина на такива сигнали? Изпращат и до вас медиите, до нас доброволците, органите на МВР. Лутаме се и това пречи на координацията. Господин Фердов, знае ли се до кога ще продължи операцията по издирването? Вие казвате, че горе-долу преустановявате работа заради това лутане. Значи ние не преустановяваме работа, преустановяваме масовото издирване в смисъл много хора по различни маршрути като координация. Всеки, който желая и е доброволец, добре дошъл. Добре, тогава как ще бъдете разпределени съответно, като казвате, че масово няма да сте на такива големи групи? Ами не мога да ви отговоря на този въпрос. А знае ли се до кога ще продължи самата операция по издирването? В събота, мисля, че ви беше обяснено и на брифинг и на вътрешния министър. Знаете, президента беше, докато не се намери детето, продължава издирването. Продължава ли да има много желаещи доброволци, които да идват и да искат да се включат? Достатъчно добре подготвени или са те да търсят детето? Безпрецедентна е акцията по издирването. Знаете, хиляди души се включват. И към момента с нощи поне групи дойдоха от Плевен, от Видин, от Пловдив, от Бургас, но пак казвам, за съжаление, без успех. По отношение на подготовността и готовността, светоотразителни жилетки, фенери са силно препоръчителни в тъмната част на деня. Може би финален въпрос, ако аз реша да дойда и да кажа, искам да търся Александър, какво ще ми кажете, какви са препоръките, съветите, защото знаем, че много често вместо да помагаме, пречим. Доброволците с желанието си да помогнат понякога действително създават и малко, как да кажа, напрежение у координаторите, защото се ходят да се претърсват непознати за тях райони. Някои дори, знаете, не минават през контролните пунктове, директно търсят някъде. Идеята е да не се търси повече от едно лице. Добре, благодаря ви много за това включване.